Моторът е бърз. Много по-бърз от мен. Аз започнах с това. Ето как можем да създадем нестабилност при движение с мотор. Това беше грешка. В какъв диапазон искаме да работят задните амортисьори? Сега, нека разгледаме колко бързо лягате на завоя и как това се отразява на скоростта ви. Веднъж като го събориш, връщаш гъста. А може ли съвет? Съвет? Трябват ви основите за каране на мотор. Нави Масура, втора част. От Кит Кот. Библия на завиването.